Георги Антонов е първият капитан СКА, вдигнал титлата през този век, през 2003 година. Той беше лидер на много силен отбор червените, воден от Стойчо Младенов и с топ играчи като Велизар Димитров, Христо Янев, Емил Гъргоров, Тодор Янчев, Ибрахим Агай и кой ли още не. Къде отиде Георги Антонов и защо не работи във футбола? Много червени фенове си задават този въпрос. А колегите от Матч Телеграф му отговориха. В София съм. Шеста година работя в застрахователна компания. Както знаете, пробвах се като треньор. Първо при Стойчо, после при Феро. Отидох в миньор при Митко Алексиев. Но бързо разбрах, че в треньорската професия нямаш сигурност, подписваш договор за 3 години, но след малко идват и ти казват махай се, разказва Антонов.